Здравейте! В днешното видео, посветено на Хелоуин, аз и Алекс ще ви представим нашите 5 идеи за бърз и ефектен маникюр за празника. Това е каналът ти, Александра Станчева. Там ще намерите още много разнообразни и интересни идеи за маникюр, така че непременно го посетете. Линк ще има долу в описанието, както и в момента на екрана. Идеята беше да направим 5 дизайна за Хелоуин, като темите бяха кръв, както виждате в момента. Нанасям червен лак на самия пръст и малко на нокътя, след което по-тъмно червено. Когато засъхне леко, го раздърпвам, за да изглежда като рана и добавям още малко от тъмно-червения цвят, като съсирена кръв. На безименният пръст темата е паяжина. Използвам сребърен брокат и тънка четка, с която правя паяжината. Реших да добавя и паяче в долния и край с бял цвят. Правя първо една точка, след което с тънка четка му правя краката. Тук ще видите колко се мъчих да го направя да прилича на паяк, поне малко. Много пъти го изтривах и започвах отново. Не ми хареса особено как се получи накрая, но горе-долу се получи интересен ефект. На средният пръст темата е мумия. Нанесла съм бежов цвят на ногтите си, след което с разперената четка малко сив цвят, за да прилича на износено, самия плат да прилича на износен, както бинта по мумията. След това с черен лак с тънка четка правя линии на произволни места и слагам две бели очи, които покривам после с червено. Първо мислех да са с черни точки, но не ми хареса, затова сложих бяло и червено. Добавям още малко черно. И по две малки черни точки в очите. Идва ред на показалеца, който е с тема гробище. Направила съм омбре с тъмно-синьо, сиво и черно. Имам и видео посветено на омбре маникюра, ще оставя линк за него тук горе в десния ъгъл. С бял цвят правя луна и около нея с малки бели чертички, за да все едно, че се отразява светлината. След това запълвам с жълто и с четка и лъкочистител минавам малко отгоре, за да размажа цялата картина. С черен цвят, с тънка четка, започвам да рисувам гробовете и слагам по един кръст отгоре на всеки. Запълвам ги с черния цвят, след което добавям и с бял цвят, бял лак с тънка четка, линийки, както виждате. И за да завърша този нокът, използвам отново лъкочистител и четка, за да размажа всичко и да се получим сюрреалистична картина. На палеца темата беше страховито и реших да направя две човечета, които все едно изкачат от ногтите, но те всъщност накрая заприличаха малко на прилепи. Правя два кръга в двата ъгъла на нокътя, след което с черен цвят правя нещо като ръце, по моя замисъл, но може да се каже, че са и крила. Добавям рубца. Тук напълно си измислях, вие може да направите нещо по-различно спрямо вашата интерпретация на страховито. Поставям по две бели точки за очи и по-продълговата точка за уста.
и ги запълвам с червено и жълто. Това са 5 дизайна. Надявам се видеото да ви е харесало. Непременно посетете канала на Алекс и изгледайте нейното видео, за да видите какви 5 дизайна ще ви покаже тя с същите теми и заглавия, каквито са и моите. Надявам се да пресъздадете тези маникюри. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ще се видим в следващото. До скоро!